наличието на свинска чума в страната. Ситуацията е наистина тревожна и не е защото няма информация или няма набелязани мерки, с които по-късно Дамян Миков ще ви запознае, а защото има огромно неразбиране от страна на селските кметове. Не е случайно казвам това, защото всъщност те са хората, които трябва да подпомагат експертите от Агенцията по храните и изобщо всички, които са ангажирани с предотвратяването на разпространението на свинска чума и в нашия регион. Знаете, че вече има доказана такава зараза на територията на страната. Проблемът е, че въпреки, че този път говорим вече няколко месеца за това, че са разпространени превантивните мерки, които трябва да се вземат, не срещаме кой знае какво разбиране от страна на кметовете по селата, които всъщност трябва да са първите помощници на ветеринарите от Агенцията по храните и на хората. Ситуацията е критична и много тревожна. Ще се държиме така, искам да се държиме така, все едно това заболяване е при нас. Това го казвам не случайно и го казвам с пълната отговорност, защото както си говорим, така може да ми звъне телефона и да каже някой тук имаме прасе, което е починало и се притесняваме и това да излезе положителен резултат. Това заболяване се разпространява много бързо по всевъзможни начини, заради това борбата с него е много-много трудна. И всички мерки, които сме предначертали, предписали, приели, оповестили преди месеци на областната епизотична комисия са разпространени, са не случайно именно с това да се опитаме да предотвратим навлизането на това заболяване на територията на областта. Силно съм притеснен. Първо от този факт, от начина на разпространение на това заболяване и второ от това, че на територията на Стара Загорска област прасетата, които се отглеждат, промишлени свинекомплекси, задни дворове и фамилни ферми тип А, тип Б, като бройка е стотици хиляди, над 150 хиляди прасета. Ние сме една от областите, които сме на първо място по отглеждане на прасета и това е един от основните отрасли на територията на областта. Това, което може да се случи, ако не дай си Боже влезе това заболяване, преките косвени загуби ще са просто огромни. Не случайно повтарям всички тези думи, които сме ги изрекли на областните епизотични комисии, които сме ги коментирали в среща с кметове и кметски наместници. За да акцентирам още един път върху сериозността на обстановката, на ситуацията и респективно да акцентирам, че при една такава сериозна ситуация и обстановка, кризисна, всеки трябва да бъде отговорен. Като започнем от хората, които промишлено отглеждат прасета и стигнем до тези, които отглеждат прасета за собствени нужди. След като разпространихме информацията от вчера във връзка с предприетите мерки и с това, което ние разясняваме, съобщаваме. Вчера лично съм звънял на всеки един кмет по-отделно да му обяснявам за ситуацията и за това какво би трябвало да се предприеме, какви действия да се случат. Изненадващо за мене ми се задават въпроси, които въобще не съм очаквал, че могат да бъдат зададени и се стигна до едно неразбиране, което въобще не съм предполагал, че някой може въобще да се стигне до там. Заради това сега ще кажем какво сме казали, как сме го казали, защо сме го казали, след като сме се срещнали във връзка с това заболяване. Въпрос едно. Защо ще ни избивате прасетата? Хора, няма да ви избиваме прасетата. Прасетата, които вие гледате в домовете ви, са за лична консумация. Щом са за лична консумация, съгласно законодателството, те трябва да бъдат отглеждани по определени начини, да бъдат идентифицирани в заведен в ветеринарната система животновъден обект и да имат изяснен произход. За съжаление, 99% от прасетата в задните дворове не отговарят на законодателството.
Заради това казах следното. При наличие на такова заболяване на територията на страната и при реална опасност от бързото и разпространението и достигането и на територията на Стара Загора и при такава една реална ситуация, съгласно законодателството и мерките, които се предприемат, трябва да направим инвентаризация, преброяване на всички прасета заден двор, което включва проверки на място. И когато колегите от нашата служба дойдат на проверка и влезат в някой двор съгласно начина на действие и инструкциите при такава ситуация, видят прасето в задния двор на господин Хикс или на баба Хикс, първото нещо, което търсим е прасето идентифицирано ли е, т.е. има ли ушна марка, заведено ли е във ветеринарната система, животновъдния обект има ли номер. Всички тези неща са регламентирани в законодателството. Ние като проверяваш орган работим по закон. Когато тези неща са на лице при една такава проверка, окей. Никой нищо не може да каже, никой нищо няма да направи. Но когато в ситуация се установи, че животните, които се отглеждат, не са идентифицирани и нямат нужните документи за произход, съгласно законодателството, тези животни се отнемат в полза на държавата или се унищожават на място. Това е законово регламентиран текст и мерки, които не зависят от ситуацията. Ситуацията е претекст, причина, за да се направят по-сериозни проверки. Всичко това, по този начин казано, го разпространихме до кметовете, кметските наместници с цел да бъде обяснено всичко това и на хората. За да може всеки да си направи информирания избор. Когато дойде момента, не дай си Боже да дойде този момент, никой не е казал, че отутре почват проверки или тръгваме по селата да колим и да бесим. Но всеки да си направи информирания избор при една ситуация, в която се налага такова преброяване и такива проверки. Дали неговите животни са законни. И заради това им казахме на хората още от сега, че предстоят такива проверки. И всеки да направи своя избор. Дали да си гледа животните, дали да бъдат унищожени съгласно законодателството, т.е. евтаназирани по хуманен начин, дали да бъдат губени хората, или просто да си заколят животните превантивно. Това беше идеята на това, което споделихме. Ситуацията е кризисна и такива проверки ще се случат. Не дай си Боже, но ще се случат и трябва хората да са информирани. Ние не искаме да влизаме в домовете им, за да им убиваме прасетата. И това е причината да ги предупредим. Не знам как е изтекла тази информация, по какъв начин е предадена и така нататък. Някой от кметовете, стремил съм на всички по един и същи начин да го обяснявам. Ми благодариха за това нещо, защото това е предупреждение, че предстоят засилени проверки, защото ситуацията е такава. И хората ще могат да реагират предварително. Други не знам как се объркаха и издадоха някакви устни или не знам какви заповеди до утре или до други ден, всеки да си избие прасетата и така нататък. Ние не можем на никой да кажем убий си прасето или заколи си прасето. Но всеки интелигентен човек в една такава ситуация би помислил кое е най-добре за него, за неговото семейство. Тези животни, ако не са идентифицирани, ако възникне заболяване, пак ще бъдат убити, дори и да са идентифицирани. Но тези, които са законни, ще бъдат обезщетени. Емоции и това да не си закола прасето по-рано. Ако изключим камерите, такива неща са наслушах, където не мога да повярвам, че е възможно. Колко добре знам за какво става дума. Кметовете ни се правят, че не ви разбира, защото ги карате да работят по този начин. 9% от прасетата в задните чорове да не отговарят на закон.